следобедните часове облачността ще се вплътнява, а по-късно над южна и северо-западна България ще превали дъжд. Мъглите в Тракия ще се разсеят, а тези в Дунавската равнина ще отслабнат, като в близост до реката видимостта ще от 200 до 500 метра. Именно там ще бъде и най-студено с температури около 0-3 градуса. В останалите райони от страната температурите ще бъдат от 3 до 8-9 градуса, по Черноморието 10-12 и именно там вятърът ще се усили. Над планините ще има значителна облачност и в следобедните часове на Рила и Пирин ще завали сняг, а на височина под 1800 метра дъжд. Максималните температури на връх Мусала ще са до минус 6 градуса, а на Черни връх до минус 3. Вятърът ще бъде със скорост до 60-65 км в час. Бъдете внимателни, тъй като и днес в Пирин и Витоша има опасност от лавини. Утре и в четвъртък ще е ветровито, с валежи от дъжд, но топло. В петък отново ще има понижение на температурите и дъждовете ще преминат снеговалеж. В събота валежите постепенно ще спират от запад на изток, а максималните температури ще са от 1 до 6 градуса. Такава е прогнозата за времето. Желая ви успешен ден!